Соларна Wi-Fi управляема камера 5200 и 30 БСП. Автономно външно решение за видеонаблюдение, осигуряващо надежна и непрекъсната работа. Камерата идва с 8 ватов соларен панел, който поддържа постоянно зареждане на батерията чрез слънчева енергия, което е идеално за автономна работа на открити места. Панелът зарежда вградената батерия от 8000 мАч, която осигурява захранване и работа, без нужда от външно електричество. С 3 мегапикселова резолюция и Dual Lens система с ъгъл от 100 градуса, камерата осигурява широко зрително поле и детайлно покритие на наблюдаваната зона. Камерата разполага с вградени микрофон и говорител за двупосочно аудио, с което да слушате и говорите директно през приложението. Поддържа локален запис на microSD карта до 256 ГБ и възможност за облачно съхранение. Камерата разполага с интелигентни функции като детекция на движение, маркиране на зона и проследяване на движение, които осигуряват точни известия и ефективен контрол върху наблюдаваната зона. Нощният режим с Dual Light технология осигурява ясна картина до 30 метра с автоматично адаптиране към светлината за оптимална видимост в тъмното. С приложението Ocam Pro получавате пълен контрол върху камерата, от наблюдение на живо и на запис, до всичките й настройки и функции.